Сега червените в атака. Въпреки, че агитката скандира сините в атака. Успокои се малко. Положението в момента, в който казах тази глупост, ме опровергаха. Вижте за какво става въпрос. Кому е нужно? Кому е нужно това? Вижте за какво става въпрос. Аз смятам, че съдията просто трябва да спре мача. То всъщност натам отива и това е най-лошото, което би могло да се случи. Той го направи. Малумниците постигнаха своето. Матч е прекратен. Виждам ги, че са щастливи. Това е най-лошия развой на събитите, който можеше да стане. Колеги, дайте, моля ви, дайте ситуацията в сектор Б. А и В сектор викат селени. Полицията е малко късно взе да се прегрупира, според мен. Виждам, че съдията, поне доколкото мога да чета от... Ето, сектор А и сектор Б викат селени. И какво от това? Прочетох пусите на съдията, че казат, матча няма да продължи, докато това не спре. Поне така го разбрах. Видяхте и физиономиите на Наско Сираков и на цялото ръководство. Боримиров отида да се консултира с Станимир Стоилов. Полицията се прегрупира. Дано да няма наранен служител на реда. Ето и повторенията на ситуациите, повторенията на бомбите. Защо вместо да гледаме футбол, да гледаме положение, да гледаме красота, трябва да има такива неща в погледите ни. Аз поне не съм бил свидетел на това два сектора да си освиркват сектора с запалянчето и с агитката. Такова аз съм бил сигурно на 400 мача на 200 стадиона в цял свят. Не съм видял примерно сектор А и В да си освиркват сектор Б, което в момента се случва. Страхотни сте, няма що. Хората от синия щаб и самите футболисти са в амок.